Мило мое внуче, мой принц Божий дар. А дай ти. Ако някой ден ме попитат кое е най-ценното нещо в живота ми, няма да посоча богатство, къщи или пари, ще посоча теб, защото ти си моето най-голямо щастие, моят смисъл и най-красивият дар, който Бог ми е изпратил. Един живот имам и ако трябва ще го дам за теб, без да се замисля за теб. Ще работя до последния си дъх, ще се боря всяка трудност и никога няма да позволя да се почувстваш сам. Докато сърцето ми бие, винаги ще има едно място, където ще бъдеш обичан безусловно в моето сърце. Ти не си просто моето внуче, ти си моето слънце, което огрява всеки мой ден. Ти си сърцето ми, душата ми, надеждата ми и причината да се усмихва. Всеки твой смях е музика за душата ми, а всяка твоя прегръдка струва повече от цялото богатство на света. Дори да имах всички съкровища на земята, бих ги дал без колебание само за да те виждам здрав, щастлив и усмихнат, защото няма нищо по-ценно от теб. Ти си моят принц Божий дар, моето момче, моята гордост и моята най-голяма любов. Помни едно, мило мое момче, каквото и да се случи в живота, каквито и бури да срещнеш, твоя дядо красив винаги ще бъде до теб. С любов, с вяра и с отворено сърце, защото любовта ми към теб няма край. Тя ще живее завинаги. Обичам те повече, отколкото думите могат да изразят. Ти си моето всичко, моят принц Божий дар,